Сега следват три защо. Защо войната в Украина бе предшествана от признаването на независимостта на Донецката и Луганската република от Москва? Защо Русия твърди, че Украина извършва геноцид срещу населението на двете републики, като до днес загиналите са близо 14 000? Защо Украина нарича двете републики сепаратистски територии, пряко ръководени от танковете на Кремъл? Търсим отговори на всички тези въпроси сега, заедно с журналиста Георги Тотев и фотограф Георги Кожухаров, които бяха в района на Донецк през 2015 година. Здравейте! Добре, здравейте! Кажете ми, кой е най-яркият ви спомен, господин Тотев, от тогава? Какво помните от Донецк? Ярките спомени всъщност не са един или два, тъй като, както всяка война, това е един период от време наситен с изключително много събития. Добре. Господин Кожухаров? Аз като фотограф ще кажа какъв е най-яркият ми спомен. Това е от операта в Донецк, където въпреки много тежката ситуация по това време в Донецк, тя продължаваше да работи и продължаваше да поставя постановки и опера и балет, като всички артисти работиха безплатно. И войната ражда злодеи и герои. Тези артисти в операта бяха едни истински герои по това време. Наистина е впечатляващо, като помните ли от Титаник Конзи оркестър, който не спираше да свири до края на потъването на кораба. Сега, нека да видим част от един ваш репортаж, който вие правите тогава за BTV и който е свързан с подземието на бившия културен център в Петровска район на Донецк, което се е превърнало в дом за стотици хора тогава през 2015 година. Нека да си припомним. Стотици хора обитават подземието на бивш културен център в Петровски район на Донецк. Много от живеещите тук са останали без дом и това е тяхната единствена алтернатива. Последната масирана бомбардировка е била преди седмица. Намираме се в бомбоубежище в покрайнините на Донецк. В момента той е приютило стотици хора, някои от които живеят тук от месеци. Много от тях са деца. Оплакват се най-вече от липсата на хуманитарна помощ и храна. Дойдохме тук, защото ни бомбардират всеки ден. Дойдох тук за постоянно на 2 август. Поверили са ми да се грижа за дете на 4 години, Антоша. Имаме дом наблизо, но живеем тук. На метри под земята за десетки деца ежедневието минава в игри между бетонните стени. Те не посещават училище. Някои от тях не са излизали на открито от началото на януари. Тесните помещения са пригодени с подръчни средства, за да обслужват единствено основните нужди на обитателите. С продуктите при нас винаги е сложно. В момента те привършват, а хуманитарната помощ не винаги достига. Надяваме се краят на войната да бъде скоро. Надяваме се, защото вече нямаме сили. А докато стотици местни жители се крият в подземията на улиците и в центровете за раздаване на хуманитарна помощ, краят на войната изглежда е твърде далеч. За BTV новините от Донецк, Георги Тотев. Картина и кадри и разказ, разбира се, от Донецк през 2015 година. Сега трябва да кажа, че това ваше видео, този репортаж през последните дни беше изключително популярен в социалните мрежи и беше харесван, разпространяван. Най-вече от хората, които симпатизират на Путин, на руската власт и казват, ето виждате ли, това е доказателство, че украинците мачкат хората в Донецк. Господин Тотев, това ли е цялата истина? Винаги е трудно да се намери каква е цялата истина, но връщайки се назад към 2015 година, тогава имахме рядката възможност всъщност да отразим конфликт и от двете страни на фронтовата линия. Защото до този момент сме работили в доста конфликтни зони, но винаги обикновено имаме достъп само до едната страна. Та истината често може да бъде доста плаващо понятие. Дори и този репортаж, който видяхме току-що, според мнозина може да бъде мизан сен. Тези хора защо живеят там? Според други, нали? Това вашето усещане тогава какво беше? Мизан сен или живия живот? Ами ние се опитвахме през цялото време много да внимаваме, тъй като сме запознати, нали, с основните похвати на руската пропаганда. Но това нещо наистина се случваше там, в този период. Mm-hmm.
Да видя, да чуя през окото на фотографа. Мизансцен или реалност беше това, което видяхте тогава в Донецк? Изглеждаше абсолютно реално и наистина ние, докато бяхме в Донецк, сутрин будейки се, виждахме в Твитър къде има попаднали, например, снаряди, за да отидем и да отразим такъв репортаж. Това, което искам да допълня за това, че тогава наистина имахме възможност да отразим и двете страни. В момента, например, в случващото се в Украина, ние следим и двамата всички фейсбук групи, свързани с военните кореспонденти, които са там, и всеки ден четем за инциденти с чужди кореспонденти, които, придвижвайки се от едно място на друго, са били обстрелвани от руската армия. Напълно умишлено, тъй като те са били с обозначение върху колата, с знак прес, с бяло знаме, но такива инциденти в момента от Украина се случват всеки ден и това до някъде, нали, е показателно. Сега, като казвате и другата гледна точка, всъщност, освен тогава в Донецка, вие отивате в Мариупол, в Киев също, нали така, за да видите и в тази част на Украина каква е ситуацията. Какво видяхте там, в тези градове? Да, ние действително имахме възможност също така в продължение на месец да обикаляме и с източна Украина. И ситуацията малко или много в всеки град беше сравнително различна, както и в настоящата война. Нали, вие сами може да видите разликата с случващото се в момента в Одеса и в Мариупол, да кажем. Сега, мисълта ми е, защото още тогава правите прогнозата, че войната няма да спре. Защо и тогава това беше вашето усещане? Че нещата няма да свършат нито кратко, нито бързо. Всъщност това е една война, която лично според мен се води доста преди да започнат каквито и да е бойни действия. Още след разпада на Съветския съюз, всъщност, руснаците разбират, че постепенно ще загубят Украина. И всъщност още от тогава може да търсим това, което се случва. И вече постепенната ескалация след референдума в Крим, след началото на бойните действия в източна Украина, доведе до това, на което всъщност сме свидетели днес. Георги, смятате ли, че тъй като Донец и Луганск, това са погранични райони, които пряко имат влияние, Москва има пряко влияние върху тях, смятате ли, че Русия умишлено създава клеещо или взривоопасно напрежение в тези погранични райони, за да спре Украина да продължи да се демократизира и да върви по пътя си? Абсолютно. Не само е възможно, ами убеден съм, че е така. И това е нещо, което сме виждали като руска външна политика, не на едно и две места по света. Къде друга да сте го виждали? Ами може да се даде за пример, да кажем, Приднестровие на територията на днешна Молдова. Сега, когато говорим за основния мотив, под знамето на който Путин започна тази война, денацификацията на Украина, има ли основание този мотив? Колкото има основание, толкова и няма основание. В действителност, през 2015 година, когато посетихме източна Украина, имаше не една и две групи от доброволци, които бяха с, да ги наречем, малко по-крайно десни възгледи. Става дума за футболни хулигани основно, които бяха въоръжени, тъй като в този период украинската армия не може да кажем, че тя беше добре подготвена. И властите в Киев прецениха, че една от възможностите да се борят срещу проруските сепаратисти тогава, бе да въоръжат именно тези хора. Та, вероятно, но отново ще кажа, става дума за 2015 година, в момента, без да бъдем на терен, следейки предимно западни медии, тъй като достъпа до някои руски медии беше, нали, отрязан, както знаете. Аз лично не мога да твърдя дали има някаква денацификация, дали има някакви нацисти, нямам никаква представа. Става въпрос за паравоенното формирование Азов, където ние всъщност бяхме в базата на на това военно формирование. Напълно просто се опитахме да влезем, почукахме на вратата, чакахме известно време и бяхме допуснати вътре. Като това, което заснехме и видяхме, разбира се, всички зрители могат да видят в архивите на BTV. И наистина там видяхме едни хора, които
умишлено пред нас, например, позираха с шалове на Шахтьор Донецк, а много от тях бяха, изглеждаха изключително млади, буквално, в смисъл, не знам, някои изглеждаха дори и под 18 години. Изглеждаха ли страшни? Те умишлено се опитвах по някакъв начин така да вдъхват. Да изграждат този образ. Да, нали, носят шалове с черепи и така нататък, които така да поддържат този стил. Добре, да обобщим. Има ли основание руската държава да нападне Украйна преди 17 дни? Според мен зависи от гледната точка. Ако гледаме гледната точка на международното право, руската държава няма никакво извинение за това, което прави. Ако гледаме хуманитарната страна на нещата, отговорът е същият. Вече ако сме геополитически анализатори, може би трябва и можем да намерим причините, заради които Русия предприе тази стъпка и ескалира напрежението в Украйна. Но само искам да добавя, че независимо дали цивилните са руснаци, тъй като в Украйна живеят милиони руснаци, преди войната, всъщност още около 2000-та година, те са някъде около 11 милиона, ако не се лъжа, което е около 17% от населението на страната. Та независимо в този конфликт кой поема тежестта, кой... става дума за ни цивилни. Било то руснаци или украинци, няма значение. Най-тъжното е именно загубата на цивилни. Бихте ли отишли пак в Украйна? Сега? Обмисляме го. Добре, окей. Okay. Благодаря ви за този разговор. Георги Тотев и Георги Кожухаров, които през 2015 година бяха в Донецк, след това и в Мариупол, в Одеса, в Киев, за да разберат историята на конфликтите в тази държава. Продължаваме след секунди.